В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, да и на земята. На същия хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но не избави от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. Така, здравейте на всички. Продължаваме нашите беседи в обучителния център на Софийска света митрополия с тематичния цикъл за православната просвета. Както знаете, които са за пръв път, ще повторя още веднъж беседите, които правим тук, всеки понеделник от 18.30 през така активния период от годината, са разделени на 4 тематични цикъла. Първият е на който в момента така сме част от него, православна просвета. Негово начало даде негово преосвещенство епископ Пахоми, така, част от новото ръководство на Софийска света митрополия, първи викариен епископ. Продължаваме самия цикъл с теми, които са свързани с духовната просвета на нас като православни християни. Вторият цикъл е свързан с светоотеческите слова, по-конкретно с Игнати Брячанинов тази година, този сезон, с архимандрит Йоан, протосингел на митрополията. Третият тематичен цикъл е слова на Свещеното писание и съвремието с ставрофорен иконом Михаил Колев. И четвъртият е християнското семейство с свещеник Сергей Павлов. Така обхващаме 4 важни сфери от живота ни като, като православни християни с теми, които се стремим да са актуални, да са интересни, да са ценни и така да са от полза на, на всички. Днешната тема е свързана с представянето на една книга. Гостува ни свещеник Лъчезар Лазаров, който е духовник, енорийски свещеник в няколко храма от Софийска духовна околия. Иначе писател, издател на 4 стихосбирки, има няколко много десетки публикации, има така местно издание, печатно, вестник Искри, което също тук може да видите. Член на Съюза на българските писатели. Така, в тази връзка има 2 издания, които днес ще обърнем внимание по-сериозно върху тях. Първото издание, което виждаме и тук, това е новият му роман, християнският роман «Праведник», тази година, който излиза от печат. Рядко среща роман с християнска насоченост, който в същото време да, така да е актуален със съвременния начин на живот, с, да има високо литературни качества като произведение, в същото време да е писано и от свещенослужител. Така че това може да кажем, че за нас е едно събитие. Вече дали ще хареса на всеки един, това вече всеки може да прочете и да се запознае, да си каже. Но определено при всяко положение е нещо, което си заслужава да се обърне внимание, защото е рядкост в нашето съвремие в България. В същото време друго едно издание, което преди няколко години излиза от печат, е под съставителството на отец Лъчезар, а именно «Клепалото убие» или християнска поезия, антология на българската християнска поезия, първи том, като разбира се
се подготвя вече и втори том. Отеца след малко ще каже няколко думи и за него, защото това пък е издание, което също в, така, в българския пазар не е срещано до момента. Обхваща автори, доста добре познати класици от миналия век, в същото време и съвременни автори, които са писали така в, с християнски мотиви, поезия вече. Така че тази вечер е посветена на християнската поезия и проза. Ти да не губя повече време, давам думата на отец Лъчезар да представи първо с няколко думи на себе си, да поздрави аудиторията, благослови и да каже няколко думи за своите книги. Най-напред искам да благодаря на епархийската управа, в оглаве с Негово Светейшество, че благослови това събитие. Да благодаря на вас, че ме поканихте. Да благодаря на всички вас, които сте дошли. И се надявам тази среща да бъде ползотворна за всички ни. Ни най-малко не искам да говоря за себе си. Така че в духа на анонса, който направи господин Михайлов, бих погледнал към християнската литература, проза и поезия в нашето съвремие. И мисля, че този поглед е много важен. Разбира се, ние не можем в нашия живот, в нашето битие, да всички да гледаме в една посока, по един и същи начин. Всички сме много различни. Но аз ще позволя така да... Ще си позволя да... Да кажа, че е много важно, според мен, състоянието на нашата съвременна литература, имайки предвид, че последните 30 години така някак си минаха много бързо. Всички ние не знам дали разбрахме какво се случи през тях. Много сложен анализ трябва да се направи. Но преди това имаше един период, в който християнската литература беше забранявана. Знаете много добре. Беше събирана, унищожавана дори. Такива случаи има много. По-скоро те са масовото явление. И се оказа така, че към началото на промените ние започнахме този нов етап от развитието на нашето общество, на нашата държава, с една оскъдна християнска книжнина. И тук нямам предвид богословската литература, която, доколкото бе възможно, се развиваше на полето на духовните училища, било то средни или висши, а имам предвид литературния канон, който се четеше от нашето общество и който беше залегнал в нашето предучилищно, училищно и висше образование, извън църковното образование, извън църковните среди. Този литературен канон беше лишен от всякаква християнска литература. Това състояние неминуемо даде своите така резултати в кавички, защото ние днес сме свидетели на ниската грамотност на възпитаниците, на учениците, на подрастващите. Свидетели сме на липсата на християнски мироглед, на християнско самосъзнание. И аз знам много добре, много сред нас, много вярващи хора, много голяма част от изпълнението на висшите учебни школи, които вече, слава на Бога, ги има навсякъде, във всички университети, почти из България. Като изключим тези среди, другите хора, които са по-далеч от църквата, които не са толкова въцърковени, които не са по нашите правила живи православни християни, техният достъп до християнска литература е изключително ограничен. Затова смятам, че в този литературен канон, на полето на художествената литература, всеки, който има възможност, който може, който желае, защото той е свързан и до желание, трябва да направи нещо. Всеки ден вече сме свидетели на това и това много ме радва. Аз не съм изключение.
имам вече много християнска литература, много християнска поезия. И в началото те двете книги са свързани заради това, така може би ще говоря и за проза, и за поезия едновременно, защото те общо изграждат литературния канон, по който се движат училищата, да речем. Аз първо така се обърнах към поезията, защото още от ученическите си години в семинарията, макар да звучи 90-те години на миналия век, не е чак толкова отдавна, 30-ти на години минаха. Тези 30 години обаче, които са много специални, много интересни за целия свят, може би. И тогава нямаше, както вече казах, нямаше такива издания, нямаше такава литература, намираше се някое напечатано листче на машина, християнска поезия на покойния дядо Серафим Алексиев, да речем. Нещичко на моя преподавател Иван Николов от Костенец. Той тогава започваше да печати, да издава книги. После започнаха да се появяват стихове на Змей Горянин. И до днес си мисля позабравен и непознат автор. С прекрасни произведения. По-късно започна да пише стихове, т.е. продължи да пише стихове, многоуважавания мой учител, вече покойник Рангел Рангелов. Той като ученик е писал стихове, защото е бил поощрен от актьора Константин Кесимов в семинарията в Черепиш. Пише едно стихотворение, Константин Кесимов идва на някакви литературни четения, които са се организирали в семинарията. Разбира се, и сега се организират. И го поощрява за това негово стихотворение. Той продължава да пише в късна възраст. И така, рядко се намираха такива творби. Обаче аз още тогава така усетих, че християнската поезия ми е много близка. И по-късно, когато един път четях Далчев, се натъкнах на една негова статия, писана 70-те години, ако не се лъжа, че виждаш ли, ние нямаме българите, българската литература, нямаме ясно изградена християнска поезия, ясно оформена християнска поезия. Това твърдение много ме така нарани, защото аз знаех, че не е така. И точно това, което прочетох, ме накара да започна да издирвам още по-интензивно, още усилено, с по-големи усилия, най-разнообразна християнска поезия. Това вече, разбира се, стана по-късно време, съвсем тук последните 10-ти години. И с задоволство открих това, в което вече и сам бях убеден, че и ние имаме много християнска поезия, и то прекрасна християнска поезия. Оказа се в течение на работата, че към този жанр, който е така позабравен и в началото забранен, после така не се възроди, не възкръсна, когато беше време, според мен. Много по-рано трябваше да се заговори за това. Но ето, че слава Богу, се оказа, че повечето наши класици, много от големите имена на българската поезия, имат прекрасна християнска поезия. Прекрасни християнски стихотворения, било то изцяло християнски, било то с християнски елементи, защото това е друга тема вече на разговор, какви са точно критериите, по които една творба може да влезе в тази група, в този жанр. И така аз, може би по същите причини, които изтъкнах, така започнах и сам да се опитвам да пиша поезия. И лека по лека се стигна до издаването на тази антология. Разказвам за нея, защото тя е по-рано във времето. Последната ми книга е Праведник, романа, за който спомена господин Михайлов, поради който сме събрали тук. И смятам, че той е едно обобщение на всичко, което съм писал до момента. Въпреки че неговия проект се бави от много години, аз го бях започнал преди 3-4 години, все нещо го изпреварваше. Други книги, особено
работа с поезията, защото съм събрал и втори том, който сега влиза за печат. После по-подробно ще разкажа нещичко и за него. Та, романа «Праведник» първоначално беше в една много скромна форма и не знам дали приличаше на роман, защото като се каже роман, си има предвид нещо минимум над 100 страници. Пък той беше под 100. И когато го довърших, се оказа, че пак не е с голям обем. Принципно, това е така, защото аз не обичам да обръщам внимание на незначителни неща в това, което пиша. Гледам да винаги да пиша с по-малко думи, а пък ако може да казвам повечко неща. Това според мен спестява и моето време, и времето на читателя. И въпреки, че тук се разказва историята на един човешки живот, и то дълъг живот на един човек, главен герой, основно действащо лице, който се ражда някъде началото на 20 век, 20-те години може би, и умира след 2000-та година, т.е. почти столетник. Като стана въпрос за главния герой, трябва да спомена пред всички, след като съм дошъл тук, неща, които няма от друго място къде да ги научите. Другото може да го прочетете в самата книга. Образът на основния герой е действително лице, истинска историческа личност. Той беше един възрастен църковен певец, раждан в Балкана, така наречените балканджи, хора, които са израснали. В случая потомствен животновът, това няма никакво значение, може човек да се занимава с всичко. Някой, да не си каже сега, тук всички трябва да се занимават с, да започнат да гледат живота и напротив, нали? Няма нищо такова предвид. Просто от тук в случая е такъв. Защо? Защо именно за него? Защо именно там? Защото това, което се запазило в моите спомени, е за една изключително светла личност, с изключително висока природна, както казват народа, природна интелигентност, т.е. естествена интелигентност, като че ли дадена от Бога. Нали? Човек, който е с прекрасно възпитание, което не е задължително да се съпътства от високо интелектуално образование, защото сега ние имаме високо интелектуално образование, но нямаме възпитание. Пък си мисля, че първото е по-важно. Това се наблюдава при него, това е едно от ценните неща. Другото е скромността. Друго качество е природната доброта, добронамереност, обичливост, скромност, казахме, привързаност към справедливостта, към истината. И защо изплуваха, аз всъщност не знам защо изплуваха тези спомени точно в съзнанието ми, за да напиша тая книга. Това никой не, писател предполагам, че не може да отговори на този въпрос. Разбира се, казвам с скромност думата писател. Но защо аз пожелах, защо аз им обърна внимание? Защото все повече всички тези качества, всички тези добродетели започват да отсъстват в днешния човек. Днешния християнин, което е по-страшното. Защото според мен най-страшното нещо е това, че християните днес, голяма част от християните днес, не извършват християнски дела. И това нещо отблъсква. Отблъсква и добрите хора, които биха последвали нас, християните. Нали? Искам да кажа, че може би не е достатъчно силна светлината, с която светим. Или не е достатъчно солена свода на нашия живот, на нашите дела. Да, в този смисъл исках по някакъв
начин, който да се приеме от по-широката аудитория, да припомня всички тези неща. Защото, пак казвам, художествената литература е изключително важно нещо. Сега, да не бързат, нали, хората в съзнанието си да казват, не е ли по-важна богословската книжна? Да, разбира се, че е по-важна. Но всички наши деца, внуци, дай Боже, в училище учат и четат художествена литература. Те не четат богословска литература, поне за сега. Така че изключително важно е, пак се връщам на това, какъв е този литературен канон. Сега, мина това време, в което беше забранявана християнската художествена литература. Мина това време и вече нямаме оправдание и нямаме отговор на въпроса, защо сега нямаме християнска литература. Трябва да имаме вече. Никой не ни спира. Никой не ни пази. Никой не ни забранява. Дори обратното, мога със задоволство да кажа, че много от голяма част от Съюза на български писатели, наши големи писатели, големи имена, поети, искат всячески и сами се стремят към това, съвременния литературен канон да се обогатява с християнска художествена литература, било то в жанровете, поетичните, било то в прозата. Ако щете и в други жанрове, като по социални публицистики и така нататък. Та общо взето това ме накара, това наделя така в мене, да обърна внимание на тази идея и да я реализирам. Опитал съм се романа да бъде четим, да не натоварва, да бъде кратичък, защото, не знам, мисля си, че една книга от 500 страници, така като е погледна човек, разбира се, книгоманите ще се зарадват на нея. Но по-голямата част от хората смятам, че ги оплаши. Първите отзиви на приятели и познати, които подарих романа, защото моите книги повече се подаряват, отколкото се продават. Веднага ми се обадиха, след ден-два казаха, че са го прочели и това много ме зарадва, защото действително книгата се чете за ден-два, което е много хубаво. Даже първата жена, на която я дадох, се обади на следващия ден, казва, че 3 часа през нощта я прочела книгата. Много се зарадва. И така, отзивите от тези хора, които първи прочетоха романа, са следните. Те казват, ние видяхме в този човек, който пишеш, някой от нашите сродници, които са починали, дядовци, прадядовци, което също много ме зарадва. Това казвам и в началото, че моята цел е всеки да намери сред своите близки, вероятно сред покойниците ще бъде този образ, приличен на главния герой. Пример. Добър пример, защото наистина в нашето общество днес като че ли най-много трябват добрите примери. Най-много са ни нужни добрите примери. Примерът се следва, както казват древните римляни, а пък думите впечатляват само. Това е целта ми, да обърна внимание на примерите, които са около нас. Защото противник съм на това твърдение. В обществото ни няма никаква градация, всичко е в разпад. Няма хора, това не става, онова не става. Не съм съгласен. Ако се замислим, ако се спрем и се огледаме така по-внимателно, със сигурност ще намерим много примери, които да последваме. Темите, които се разглеждат в романа, са теми от нашето близко минало и от нашето съвремие. Накрая и от тези 30 години, които сме в някой го наричат преход, защото те са, както споменах, изключително интересни за анализ. Аз тук съм се въздържал от кой знае какви анализи. Просто пресъздал съм през думите на главния герой неговото виждане. Така както той приема нещата, като един възрастен човек, като един мъдър човек, като един човек, който посреща това наше съвремие на възраст около 70 години. Години, които мисля, че мъдрият човек е достатъчно мъдър, достатъчно разсъдлив, за да съзре
доброто, да открои лошото, да направи един качествен анализ за себе си и да знае той къде да се позиционира в своето време. Какво решение да вземе по един или друг въпрос. Опитал съм се да направя това. Доколко съм успял, всички читатели ще кажат. В тази връзка един въпрос. Може ли художествената християнска литература, четенето и дори писането да запълни тази някакси, може би, изкуствена празнина между, както казахте, богословието, дали, това, което четем, жития на светиите, дали, едни високи примери, които ние можем да се опитваме да подражаваме, едва ли някой от нас може да стигне до тях. Всичките примери, евангелските примери и живота ни, нали, като неделни християни в Светата литургия и живота ни в света като част от светските грижи, интереси, дори всеки има някакви, дори като християни, хобита, интереси, които са по-светски, но като че ли много често остават отделени двете неща, някакси няма връзка, то ако не сме християни в ежедневието, то на практика какъв е смисъла? Та, може ли точно това да тази християнска художествена литература да запълни тази празнина, именно да направи живота ни така по-християнски, по-светъл? Да, точно в този дух са и моите разсъждения. И директният отговор, да, смятам, че може, разбира се, не само тя. Ние много пъти сме си казвали в храма, че като свърши Святата литургия на края, че тук е била репетицията, а пък като излезем от храма, трябва да отворим всичко това, което сме научили в храма. Нали? Защото нашата Свята литургия, наши храми и училище. Нали? Текстовете, които съществуват там, те са училище. Те са педагогически текстове. Евангелието е най-добрата учителна книга. Няма по-съвършена учителна книга от Евангелието. Но пък и книжнината е така устроена от Бога, че тя не се свършва. Мъдростта на книгата не се свършва. Ето виждаме богословската наука и тогава, когато се развива мисълта на полето на християнската мисъл, на полето на християнското, на всички християнски сфери на мисълта, и догматика, и нравство, богословие, и други, самото изучаване на Нов Завет, църковна история, гражданска история, няма свършване тази мъдрост. Така е писано и в писанието. Няма свършване. На мъдреца мъдростта не свършва никога. Ние не можем да сме, както казвате вие, такива мъдреци, като светците, като или пък да се опитаме, въпреки че трябва да подражаваме всячески на нашия Господ и Спасител Исус Христос, не можем да се похвалим, че бихме напреднали кой знае колко. Пак заради нашето състояние, в което ние днес живеем. То е далече от онези времена, от онова състояние на предалите живота си на Бога. Но аз затова искам да погледнем малко назад. Сега това ме дразни също много в днешната литература. Като че ли хората се страхуват да погледнат назад в историята? Ами те точно там са примерите. Нали, ние непрекъснато, дори ако щете в Святата литургия, ние непрекъснато предпрочитаме тази свещена история, която в крайна сметка е едно минало, една история. Заради присъствието в нея на божественото битие на нашия Господ и Спасил Сръв, тя никога не свършва. Но тя е една история все пак. Да не се отклонявам от отговора на вашия въпрос. Аз съм донесъл тук една читанка от 43-та година. Има такива от 28-та. Малко са запазени, защото много са унищожавани. Която доказва точно това, дава положителен отговор точно на този ваш въпрос. Ако я разгърна, ако загърнем нейните страници, ще видим, че вътре тя е изпълнена с християнска художествена литература. Кратки разказчета и особено поезия, стихове. Защото римата в поезията
има висока педагогическа резултатност, висока педагогическа успеваемост. Детето много лесно запомня лиса, слиса и науме, куме. Нали? И така нататък. Такива бреда. Тя е пълна с такива. И цялото съдържание, не само на тази, на всички други читанки, до 46-та година, е изцяло християнско. Това е само художествена литература. Тук няма богословие. Цялата художествена литература, целият художествен литературен канон на децата до 8-ми клас е изцяло православен. То, аз ще зачита един анализ след малко, в който съм анализирал подобни неща, за да потвърдя думите си с стихове и с неща от читанката. Но мисълта ми е такава, че аз като задам един въпрос на един професор по литература, защо, примерно, професор Банолакев, тук цялото съдържание е християнско, и той казва ми, защото такава е била държавната политика тогава. Ими аз му казвам, според вашия отговор, логично ли е да си помислим, че днес не е християнско, защото държавната политика е така? То казва съвършено вярно. Нали? Държавната политика днес е атеистична и затова съдържанието на читанката е атеистично. Но това атеистично съдържание усъкътява, унищожава, погубва нашите деца. Ако не е милостта Божия, той да ги съхрани по някакъв чудесен начин, да им даде някакво самосъзнание, което направо си идва по някакъв чудесен начин. И ако не е дейността на църквата и на храма, което виждаме, ние, слава Богу, имаме много сериозна просветна дейност, макар тя да не може все още да стигне до да влезе в училището, подобаващо, да стъпи там сериозно с задължително изучаване на религиозна дисциплина, няма откъде децата да получат това образование, това самосъзнание. Литературният канон е атеистичен в момента. Да не давам примери през последните 30 години, какви произведения без никаква художествена стойност влязоха в училище. Нали? Това е убийствено. Това е погубващо. Затова смятам, че много е важно литературният канон да бъде изпълнен, да бъде вече променен, да бъде попълнен с хубава християнска книжнина, художествена литература. Имаме я. Със сигурност имаме вече. И това много ме радва. Да, така че аз съм абсолютно убеден, че много неща би променило наличието на такава литература. И дори вече променя. Защото тя дори официално да не може да влиза в училище, тя съществува все пак пред погледа на читатели, малки и големи. Намира се. Има я. Да. Дори знаем не само през последното така време от до 43-44 година, много добре знаем и през Първото българско царство автори християнски на художествена литература, дори... Да, тук започваме с Костин Преславски. Да, Костин Преславски, Йоан Екзер. Да не се върнем по-назад, разбира се, знаем и Псалтира. Тоест, богословието много етапи, тя някакси то не се е отделяло от християнската лирика, дори книжнина, дори поезия. В смисъл, виждаме и почти поетични и богословски произведения, още от, да си казва, дали още от 1000 години преди Христа. Древността, античността, трите литературни основни вида, епос, лирика и драма, са били всичките в мерена реч. Не само лириката в мерена реч, на времето, така казват историците, са били и трите в мерена реч. По принцип, поезията е смятана за най-висшето изкуство. Най-висшето творчество, поет, пиетис, пиемин, гръцки означава творец. А то тази дума се използва и в символа на вярата на гръцки. Творец на небето и земята, пиетис, пиетинтис, уранъски, тингис. Творец, поет на, нали, което напълно нормално е преведено като творец на небето и на земята. Да, ако решите, че е уместно, може да обърна внимание на един кратък анализ в сферата на християнска поезия, който е писан за един алманах врачански, така че тук
там се обръщам към врачани, но това не трябва по никакъв начин да ни, да ни притеснява. Той не е по-малък град от София. Християнската поезия в педагогическата практика, християнската поезия и детската поезия. Сложил съм един така стих в началото, нещо, което много ме впечатли, когато поисках в един от библиотечните сайтове да потърся детска християнска литература, и там по принцип винаги е стояла една книга на Елин Пелин с множество детски стихотворения, защото той по времето на... в своя живот е наричан повече поет, отколкото писател, именно заради тези прекрасни детски стихотворения. Какво стои като надпис? Поискайте да си закупите най-богатия сборник с детска поезия и ще ви посреща надписът. Нали? Продуктът е спрян от продажба и не се очакват нови наличности в близко бъдеще. То може да се появят, но самия текст е много така отчаиващ. Близко бъдеще няма да има вече наличности от тази книга. Според един от най-известните писатели и богослови в нашето време, многоуважаваният поет и писател, издател Иван Николов, роден именно във Враца, християнската поезия е тих камбанен звън. Ще побързам да ви издам една тайна. Камбанният звън е уникален, защото нищо друго в живота ни не може да го замести. Така е и с християнската поезия. Тя също е незаменима и единствена. Бащата на Иван Николов е покойният врачански свещеник поет Петър Лазаров. Неговото стихотворение «Отче наш» звучи така. «Отче наш ти, който си на небесата, родил нетлено своя вечен син и пратил го спасител на земята, бъди благословен. Амин. Амин. Отче наш ти, който с обич ни създаде и с твоя дух свети ни обнови и храниш и с благодат душите гладни, прекланяме пред теб глави. И чакаме да чуем благо слово на прошка и блажен живот, пренеслите отново и отново една сълза покаян плод. Отче наш, да бъде свято Твоето име, сега и всякога и в оня час, когато моят земен ден премине и чуя съдният и страшен глас, тогава пощади ме и накрая ми кажи, ще бъдеш с мене в рая. Иван Николов също пише стихотворения. Моля, чуйте неговото стихотворение «Пролетна молитва». Два замръзнали потока бяха моите очи. Ти докосна ги и кротък каза, сине мой, плачи. Моята душа бе птица с пречупени крила. Чудо! Ти простря десница, викна и дерзай, ела. Земен вихър, бесен вихър, спрява в моето сърце. Но сега е тихо, тихо, Боже, в Твоите съм ръце. Слънце и камбани, волен, цвятка и сиите краси. Птици, вятърът се моли. Стихнал в моите коси. Ето малко от нашата българска християнска поезия. Чувате ли камбанния звън, усещате ли тихата симфония, вдъхновена от най-силното, но и най-трудно доловимо човешко чувство, религиозното. Неговият глас, гласът на душата е тих, като гласа на християнската поезия. Дори когато тя изпява най-силните и категорични строфи, гласът ѝ остава отново спокоен и ненатрапчив. С молитвен и нежен тон. Не вярвате ли? Моля, чуйте стихотворението «Бог» на Стоян Михайловски и ще се убедите. Сега вече разбирам, че нашите мисли са суетни сенки и празни мечти, че в Тебе се сливат световните сили, че пръв и последен, о Боже, си Ти. Сега вече разбирам, че нашите надежди, че нашите земни дела и борби, че нашата наука, че нашите победи пред Твоето величие са прах и тъми, че всичко за Тебе е, понеже от Тебе е, че Ти само бил си, ще бъдеш и си. Духът на душите на световете, че всеки лъч иде от Твоите зари. Разбирам, о Творче, ние колко сме малки в безкрайния мир, видим в невидими свят. Разбирам, че нашите съдби ни са кратки, че Ти си всесилен, всемъдър, всесвят. Кът слабичка ветва човек се превива, когато без Тебе в живота върви. Без Тебе светът е безплодна пустиня и дните без Тебе за нас са нощи. Когато се смеси световна тъмница, плачат на човека, тога, Творче мой, върху му Ти щедро поставяш десница и даваш му щастие, утеха, покой.
И така този тих молитвен глас, както и зовът на човешката душа, често биват заглушени от заобикалящия ни шум, от рок грохота и чавга крясъка, от конското цвилене на съвременния homo consumens sexus. Днешният ден със своите злободневия и битовизми, като че ли до голяма степен заглушава тихия и красив кабана извън на християнска поезия. Ала не! Нашите поети не спят. Те продължиха да пишат християнски творби през времето на тоталитаризма. Продължават да го правят и днес във времето на последния трансхуманен либерализъм. Защото е невъзможно светлината да бъде победена от тъмнината. Чистото боговдъхновено изкуство от пошлостта и плиткоумната посредственост. Целомъдрената красота от първичния нагон и грозната страст. И това е така, защото християнската поезия е дар от небесата. Тя е божествена песен и ни напомня, че ние сме повече небесни, отколкото земни жители. Позволете ми да обърна внимание на детската християнска поезия. Всред нейните необятни ширини, на преден план се откроява едно име и една емблематична творба. Иван Вазов, патриархът на българската литература и неговото стихотворение, известно като Вазовата молитва. Едва ли има някой, който да не го е чувал. Дядо Господи, прости ме, моля ти се от душа. Суми разум надари ме, да не мога да греша. Запази ми ти сърцето от зли мисли и неща. Всичко виждаш от небето. Зло на мен не дей праща. Дай на мама, дай на тате, здраве, сила и живот. Мир и любов на всички братия и добро на наш народ. Амин. В онези времена, преди повече от 100 години след това, в продължение почти на век, това стихотворение от три строфи, лесно и понятно, е било първата молитва, която децата са научавали от родителите и учителите си. Тя, заедно с Господнята молитва Отче наш, са били онези слова, с които учениците са започвали всеки учебен ден. И сега, ако се замислим върху тези скромни, прости, но и съвършени думи, нима не ще открием дълбокото им съдържание. Само гениалният поет може да изпее такава проста песен, в която личи чистата му искрена и неподправена вяра в Бога. И наред с това, грижата за най-скъпото и дори безценно богатство на всеки народ по света – децата. Иван Вазов дава урок на всяко едно дете, че то трябва най-напред да се помоли на Бога от душа. Да изрече най-важните и стойностни думи, чието високо достоинство ще разберем някога по-късно в живота си – прости ми. Поетът познал житейския грях и неговата гибел, желая от най-ранна възраст невинното дете да придобие разум и мъдрост и да получи от Бога защита и оръжие срещу греха. По-нататък той влага в чистото детско съзнание, което неминуемо ще познае болната природа на злото, надеждата и упованието в Твореца. Само единствено той, всевиждащ и всезнаещ, може да избави от зло. Накрая от съвсем ранна възраст поетът, узнал теготите и теглилата на робството, влага в детското съзнание ясната и определяща мисъл, че то освен за себе си, трябва да си спомня да мисли и да се грижи за родителите си, братята и сестрите си, за рода и народа си. Както споменахме и по-горе в тази борба, ние откриваме в тази творба, прощавайте, ние откриваме дълбок смисъл, огромно и важно съдържание, изказани по най-достъпен и разбираем начин. Словата му звучат, като че ли отначало са изречени от невинните детски уста. Трябва да се отбележи, че Иван Вазов е определен от критиката още в своето време като патриот и обществен възпитател. А по отношение на творчеството му се казва, че то носи в себе си образователни ценности, родолюбиви, обществено възпитателни и религиозни идеи. Доказателство за тези думи са и няколко други известни творби на Иван Вазов. Сред тях се отличава неговото любимо стихотворение – молитва. Тебе, Боже, аз се моля, Теб изливам си сърцето, Тебе, по чиято воля, дишам, страдам под небето. Тебе, кой живот ми даде, и в мен разума запали, и душата ми създаде за мечти и идеали. Тебе, кой от свода там усееш ми пътя с надежди, за кого си спомням само във великите премеждия. Прати, Боже, крепка вяра, на душа ми безотрадна,
да на кръста си под товара малодушно да не падна. Дай ти мощ на моята слабост, несе част на изпитание. Дай ми ти велика храброст в той великото страдание. Да не клюмне мен челото пред кумира на тълпата, пред вида на тържеството, на силата, на лъжата. Не оставай стидно ази да пропадна в бой със злото и съмнение да ме гази в тебе, в правдата, в доброто. Елин Пелин приживе е наричан повече поет, отколкото писател, заради прекрасната си детска лирика. Ето едно негово християнска творба. Ви бяхте пуснали по Коледа в списанието. Полунощ камбани бият, звън в студена нощ тихти, ангел с радост от небето, Бог роди се възвести. Свети храмове се пълнят с тържество и благочест и сърцата тихо слушат тая мила, блага вест. Коледари песни пеят, Божий син роди се днес и по целия свят се носи тая мила, блага вест. Последната част от поемата Бъдни вечер на Йордан Стубел, като че ли също е насочена към децата. Вейте преспи, вейте нощи, ето ние сме будни още и не иде сън за нас от виделици и мраз. Нали бъдникът запален става все по-светлоарен и в огнището гори с чудни огнени искри. Нали в душите грее и ни радва и ни пее, че роди се Боже чедо, ой коледо, мой коледо. И за тая песен свята няма синор на земята, няма царство и предел. Като звезден път изгрял, като светла Божа птица там, за тъжната Марица и зад бялото море ще огрее и ще спре. И клепало ще удари и ще екнат коледари, че роди се Боже чедо, ой коледо, мой коледо. Нима има нещо по-очакано и по-красиво от Коледата. Тя е запечатана в нашето съзнание като най-светлия празник, като най-радостното тържество и за малките, и за порасналите деца. Образът на дядо Коледа, белобрадия старец, червената мантия, си има своя исторически реален прототип. Това е свети Николай, който тайно оставил кисийски с пари на бедните. Неговото благодеяние е запомнено за всички времена, затова по цял свят казват, че по Рождество подаръците разнася Санта Клаус. Име преобразувано в гръцкото Николаус. И какво се оказва, че невинната детска вяра в добрите и чудесни образи всъщност не е толкова наивна, че тя си има своето историческо основание. Нима тя не може да породи появата на реални и съвременни благодетели като свети Николай, че дори и по-големи. Може, само ако остане да живее задълго в детските сърца. Не мислите ли, че тихият християнски стих, трептящ с вибрацията на най-нежните душевни струни, не може да разпали и задържи в децата, пък и защо не и в нас, вярата в доброто не само в детските години, но и по-нататък в живота, да ни направи по-сърдечни, по-чувствителни, по-грижовни. А имаме ли нужда от това? Мисля, че всички знаем отговора на този въпрос. Ала нека не прекъсвам удоволствието от красиво римуваното слово с моите недодявани думи. Татък, край двете липи зелени, вие се пътят и цъфтят лупени, като свещи пламнали жълтеят и набожно тихо се любеят. Там от снощи бие и не спира тихото клепало в манастира. Там сега се пеят чудни песни, богомолни, радостни, възкресни. Затова е млъкнала гората, затова и птичките, листата, клоните и нивите зелени греят като в празник посребрени. Така звучи Възкресна нощ на същия автор, Йордан Стубел. А в своята вечерна молитва, написана преди около век, Йордан Стубел сякаш говори за нашето време. О, Майко Богородице, закрилнице през свята, тръбят призивните тръби, в кръв гори земята, прати покой, прати ни сън, благослови с десница, трудът и мирната любов и хлебната пшеница. Когато тъмната злина навее нашата стряха, прати ни сила и любов, бъди ни ти утеха. О, Майко Богородице, закрилнице през свята, с молитви, с песни изпълни на хората сърцата. Това стихотворение има много хубава мелодия. Не се пее като религиозна песен. А ние се чудим и не можем да определим за деца или за възрастни е това стихотворение. Наистина, когато децата запазили своята чистота и невинност са близко до Твореца, те са по-мъдри от големите. А пък ние се превръщаме в добри и невинни деца, когато загърбим гордостта и егоизма
и разкъсаме най-тесните окови, оковите на собствената си индивидуалност. Затова християнската поезия е едновременно за малки и за големи. Тя е просто за всички. Съмнявате ли се? Ето ви едно от безспорните доказателства. Видях Христа. Той беше в две очи, усмихнат и пълни с топла влага. И чух гласа му кротък да звучи в детска реч за бъркане и блага. Видях го във възторга несравним на майката, която с нежна тръпка следеше как несмелият ти син в живота прави първата си стъпка. В тъмница бях и там видях Христа. В окови обкован, покрит със рани. И чух го с попукани уста да благославя своите тирани. И онзи ден пред портата ми там, пак той бе скрит под просешката дрипа, а нямах къхче хляб да му подам, нито лъжичка госба да му сипя. Глава приведох тих и наскърбен, и изумен видях Христа в сърце си, и от лика му светъл осенен, изпях за него тази проста песен. На кого е това стихотворение? Знае ли някой? Змей Горянин. Змей Горянин. Макар забравеният Светлозар Димитров, Змей Горянин, известен в миналото Змей Горянин, да нарича този шедьовър на нашата християнска поезия проста песен, ние разбираме, че това съвсем не е така. Съвършените му слова докосват сърцето, а истините, изказани по най-чудесен начин, побеждават всичко, както са казали древните римляни. И ако някой се пита къде може да открие всички тези още безброй бисери на християнската ни лирика на едно място, отговорът на този въпрос е в антология на българската християнска поезия «Клепалото бие». Дано съвсем скоро да излезе и втория том. Той влиза за печат почти сега. Да даде Господ да излезе съвсем скоро. И ще стане двутомник с повече от 240 автори, над 800 творби, чието първият том излезе през 2021 година, втория предстои да излезе сега. Накрая, за да оправдаем заглавието на настоящата поетична импресия, бих желал да ви прочета няколко детски християнски стихотворения от една друга книга, а именно от Читанка за второ отделение от 1924, не тази, а от 24-та година. Още на първите страници откриваме вдъхновената детска молитва на Димитър Бабев, невероятен поет. Дядо Господи, кажи, мир да бъде на земята, и закрили и пази моята родина свят. Не оставяй сред злини българският род да гине, нека бурята отмине, нека дойдат светли дни. Та ни и малките, когато израстем по твоята мощ, да шептиме ден и нощ, името ти да е свято. С това започва Читанката за второ отделение. Стихът и римата, благозвучието и красноречието изпълват детската читанка. Дори и поучителните разкази с изведени към края ясни нравствени поуки са изпълнени с римувани думички. Като, например, аз споменах някои, които са ми се запометили в съзнание. Кум на ум, лиса, помириса, замина, кумина и прочие. На 13-та страница на прекрасната читанка откриваме стихотворението на Дора Габе «Боже майк». Никъде това стихотворение не може да го намерите. Абсолютно никъде. Публикуван се вече в вестника «Словото днес», официалния орган на Съюза на български писатели. Заедно с други християнски. След като аз го изпратих на Иван Есенски. Кой кога не слуша, кой кого обижда, Божията майка от небето вижда. Всяка лоша дума, малка и голяма, на сърце й пада като тежък камък. А пък, щом ударят някое сираче, Божията майка от небето плаче. Майчица отгоре, майчица на всички, хора и дечица, и треви и птички. Тъй ли все при тебе злото ни отива, тъй ли ще го носиш, кротка, търпелива. Няма нужда от какъвто и да било анализ. Вярвам, че тук възпитателната цел на красивата творба се улави от всички. Но тя нито заповядва и наставлява, нито вменява вина. Тя кара всяка детска душа да се замисли и впечатли от чутото и наученото. Разбира се, напътствията на един добър учител. Напред с християнската поезия, наред с християнска поезия, с читанката се откриват и познатите ни приказки и басни, които присъстват и в днешните буквари и читанки.
За жалост, останали самички, без християнските творби. Те представляват едно фрагментарно и атеистично съдържание, недостатъчно нито в образователно, нито в възпитателно отношение. На 29-та страница откриваме народната песен «Момиче малко хубаво», която гласи така. «Момиче малко хубаво, от Бога ли си паднало, или от земя никнало, или от майка родено? Не съм от Бога паднало, нито от земя никнало, но съм от майка родено, с бистра вода къпано, с майчино мляко кърмено и с майчина грижа гледано». По текста стои пословицата «Добра майка, добри деца отглежда». Настойчиво приканвам всеки сериозно да се замисли върху горните редове. Удивително е колко знание и мъдрост дава само тази страница от читанката. Днес обаче такива уроци в детските читанки няма. А защо? Нека всеки сам намери отговора. Към края на читанката се откриват няколко родолюбиви творби, наред с късите разкази, където братолюбието, жертвоготовността и щедростта са най-възхваляваните човешки качества, унагледени с примери на добри литературни герои. Ето как учи художествената литература. Чрез добрите герои и лошите герои. И на пътствията на учителя, на кого искате вие да приличате? И децата отговарят: на добрите герои. А сега литературните анализи казват: няма лоши и добри герои. Има наши и ваши герои. Нали? Към края на читанката така. Родино, с Богом прощавай, аз чужбина отивам. Дано ми Господ помогне пак в теб да се завърна. Да се нагледам, нарадвам на твоите поля широки. На планините високи, на реки, води студени, на буйни гори зелени. Моля ти се, Боже мили, направи ме пиле. Дай ми крила да подхръкна нагоре високо. Да погледна, мили Боже, долу на широко. Да си видя наше село, пъстрата поляна, дето ми хоро играят в празнична прамяна. Така Асен Илиев и Любен Каравелов вдъхват на децата още във второ отделение любов към всичко родно, красиво и добро. И най-вече на отменната вяра в Бога, без която нито малките, нито големите могат да открият истинска и основателна причина за дълготрайното вдъхновение като смисъл на живота в неотклонното следване на висшите човешки добродетели вяра, надежда и любов. Тази читанка е малък пример за високото достойно място на християнската лирика в педагогическата практика. В следващите степени на обучение, преди 46-та година, в нейното присъствие става още по-забележимо и сериозно, а сборниците, за които става въпрос по-горе, доказват, че в този основен жар на българската лирика творят повечето ни поети през всички епохи, като започнем от далечния и древен 9 век и стигнем до наши дни. Надявам се, че след като споделих тези мисли пред вас, занапред почитателите на християнската лирика ще се умножават все повече и повече. Нека да се умножат и талантливите ни поети. Но най-вече аз моля всички и приканвам заедно да сторим всичко по силите си, тихият камбанен глас на християнската поезия да зазвучи отново там, където е най-необходим – в нашите училища, сред малките деца и подрастващите младежи. Това е писано за един алманах, пак казвам, врачански, и затова така е насоченост има някаква, която... Но предпочетох да го прочета, защото аз ще се отвлека тук, а пък това е синтезирано, направено. Нали, така. Много благодарим. Иска да ви покани да прочетете някои страници от изданието. От антолога. Това има вътре, това, което прочетвате. Да, има някои са от читанките, други са от антологията. Има такива, които няма, ги няма в тази антология, но ще има в следващата. И то се оказа, че ние сме поетична нация. Аз, нали, не допусках в началото, че толкова много поети пишат християнска поезия. Оказва се, че сега в момента, след като втория том е готов, оказва се, че останаха имена. Има и за трети. Но, нали, всичко е в Божите ръце, ако е рекал. Да. Ами аз... Моите стихчета, които започнах да пича, бях поканил господин Лозан Такев, обаче той не е сред нас, сигурно бил възпрепятстван, защото здравословно не е добре. Той е първия ми ментор по отношение на поезията.
И с неговото окуражаване, аз направих първата си стихосбирка с формата на църковно календарче. Далечната, но е толкова далечна, 2013 година. Веднага беше последвана от тази чудеса 2015. И така и аз прописах стихове. И те повечето са също в жанра християнска поезия. И така, затова съм. Ами бих предпочел да прочета от тази, която е по-съвременна, 22-а година излезе, Пролетен поздрав. Има още една четвърта. Има и четвърта, да, всъщност тази по-рано излезе. Тук има всяква лирика, тя е писана, събрани са стихотворения, писани в повече от 10 години. Много интерес, много хубава книга се получи, защото илюстрациите са направени специално за нея от Климент Атанасов от Бургас. Вътре също има хубави илюстрации. И така. Да. И от тук ще ви прочета нещо. Това беше писано по време на COVID-кризата. Ела, Христе, до моето грешно тяло, и с Твоята неземна благодат Ти очисти го, обнови го цяло, да бурите на страстите да спрат. Аз чакам Ти и бавно осъзнавам, че Ти си най-добрият ми другар. Съдбата Ти съдба човешка става, а жертвата Ти тя за нас е дар. И в рая носиш 5 кървящи рани, от тях за нас проливаш своята кръв. А ние в Твоето име сме събрани и Ти си посред нас, божествен, пръв. Ела, Христе, и моето грешно тяло с десницата си нежно изцери. Макар и недостоен, но умит в бяло, аз ще чакам, жениха призори. Всъщност това не беше написано в COVID-кризата, това обърках се. Чрез Твоите очи, апостоле Тома, видяхме най-прекрасния Спасител. Докоснахме се с Твоята ръка, кръвта, с която всички сме умити. И Твоето неверие, Тома, за нас е чуден извор на надежда. И никоя душа не е сама. Чрез Тебе моите очи проглеждат. И вярвам днес, макар и не видял. И вярата ми нежна ме спасява в този свят, залят от мръсна кал. Спасителят пред мене се явява. Така. Благодарим. Преди да дам думата на аудиторията за въпроси, с някои думи за вестник Искри. Вестник Искри е кръстен страници за православие и култура. Защото той не е само мое дело. То е дело на един литературно-художествен клуб в село Искрец. И там има местни творци, които на времето бяха направили този вестник. След това той беше спрял да излиза и ние го възобновихме. Аз направих първото вестниче със своите така непрофесионални умения в областта на графични дизайн. И лека по лека започнах да правя нови и нови броя. И така стана традиция. Вече 63 броя излязоха. Къде 8 страници, къде 12. Запазил съм си първата и втората страница. И осмата. Първата и втората са винаги моя статия. Осмата е християнска поезия. Вече 63 броя там излизат автори с християнска поезия. Без да са се повтаряли, имам материал за още години напред. Много интересно, че в малко населено място все пак правите тираж, който първо, че не е малко, второ, че все пак подбора на поезия и проза вътре, аз погледнах няколко броя, изобщо не е за подценяване. Има качествени определено местни творци. Местни творци, вече има така утвърдени автори, които ми изпращат непрекъснато материали. Сред нас е професор Драмир Лавчев, който в областта на езикознанието изпраща материали. Румен Стоянов, преводача. Много хора, които непрекъснато изпращат статии така. Благодарим, успех, желаем. Благодаря и аз. Повече издания да има християнски. Въпроси? Бих искала да ви поздравя, защото не е толкова популярно да се занимава човек и с детска
Поезия, защото хората си казват, не искам да сме по-известни, да се занимаваме със света на големите, онзи голям свят, който ми е повече облаги, а пък светът на малките е всъщност онзи свят, който е най-труден за докосване от един по-възрастен човек. А когато ние не стигаме до този свят, всъщност се получават едни пропуски, а след това и преломи. Така че аз искам да ви поздравя чисто човешки, че сте се захванали с една ниша, която е много сложна и много трудна. Големия човек да се снижи, както Христос дойде и се снижи. Слава на Бог! Така че от дидактическа гледна точка, едно детенце може много добре да бъде възпитавано и едни малки постулатчета, фрази, послания да се запаметят в неговото съзнание, които в последствие да бъдат неговия вътрешен глас и дори глас на съвест, чрез стихотворенията. Затова вие споменахте и за държавна политика. И в тази връзка, понеже казахте 24-та година и 28-ма, ако не се бъркам към двете издания, действително триединието Бог, Цар, Отечество е абсолютно добре добре спазено и в тези алманахчета, книжки и букварчета. Бог, Цар, Отечество. Да, така, нашата така. Политика към момента, отивам и сега към въпроса, е такава, че най-известното стихотворение Молитва на Иван Вазов, известно от на мен известно не от, аз съм първи клас, съм била 93-та година, значи това стихотворение аз не си го спомням да сме го учили. Така, и за това аз го научих от едно издателство Витезда, май да беше. На Иван Николов. Точно така. Да. И един висш църковен служител по стечение на обстоятелствата, Бог спомогна да мога аз да го науча на изуст. И той ме попита, като той научи ли го на изуст? Знаеш ли го? И това стихотворение толкова много ме е впечатлило, че вече съм станал възрастен човек и го помня всеки ден. Но как ние искаме да имаме казвам, все помня го всеки ден, защото толкова се е набило в съзнанието да бъдеш добър ученик, да си пишеш домашните, да уважаваш мама и тати, учителите да уважаваш, да си старателен, да обичаш родината си, всички тези качества. Скучновато звучи всичко това на нас, възрастните. И как ние ще искаме и другите родители, които не са въцърквени, да приемат мисълта за предмет религия. Хайде за предмет вероучение няма да говорим, но предмет религия. Ами тези хора нямат обща култура. Сега извинявам се, че някого ще го накърня, ама това си е истината. Те нямат обща култура, те не знаят за това стихотворение молитва и въобще образователна система, как смятате, че ние ще искаме да сложим такива стихотворения, да ги върнем тези стихотворения, пък и да приемат да има и предмет религия. Някак си този свят, нали, надявам се да се опитаме да със съвместни сили да го направим. Какво е вашето отношение по темата? Ще успеем ли? И втория въпрос, той е малко, да кажа, по-професионален. От гледна точка на, хайде ще използвам тази дума, профанизирането на християнската литература. Защото имаме един голям модел, един еталон, и може би е голяма смелост за авторите хем да не се избяга много схоластично, да не кажем, разкажем някоя история, която няма, нали, да се впише, хем да звучи ми богоугодно. Нали, тя е една много тънка тази линия. Защото аз също съм мислила нещо да пиша, обаче ме е страх, защото си казвам, добре, ако тук сега напиша нещо, което, нали, аз си мисля, че е правилно, пак то дали е правилно. Та в тази сложна философска линия искам да чуя вашите разсъждения. Както обикновено се отговаря отзад напред, втория въпрос. Разказ за Серафим го знаете много добре на Йордан Йовков, нали?
Как ви се струва на вас? Християнски разказ ли? Аз имам моето мнение. Нищо неправилно няма там, нали? Нищо в разрез с християнската вяра. Това е най-лесно четимия, казват специалистите, разказ от българска литература, която се изучава до 7-ми клас. Серафим казва, може пък това скъсано до палто да ми донесе друго палто, златно в рая. Останалите елементи там от разказа, какво точно се е случило, кога дошъл, какво казал кръчмаря, па жената, която дошла да иска пари и така нататък, не е толкова важно. Това изчерпва целия въпрос. Отговаря и на вашия въпрос. Качествената художествена литература никога няма да бъде, моето скромно мнение, никога няма да бъде в разрез с християнския канон. Когато художествена литература има в нея пошлост, която има нецензурна реч, която има, което за мен не я прави моментално не художествена литература или литературата е без никаква стойност, тогава тя е в разрез с общочовешките правила. Което е общочовешко, то е християнско, защото християнското е човешко. Това е. По отношение на литературата не е толкова сложно, нали? Не е толкова сложно. Просто пак всичко тръгва от възпитанието. Затова тук в тази книга аз съм наблегнал на това. Възпитанието на... То не всичко е приложимо от това, което го пише там преди 100 години. Не всичко е приложимо днес. Както казвате вие сега, как? Това е другия въпрос. Как ще накараме въобще някой да помисли за християнска литература и пък за вероучение в училище? Имаше период, в който беше точно така. Немислимо, като че ли изглеждаше. Но аз мога да ви кажа от така близък поглед, близък контакт в педагогическите среди с хора и от средните степени обучение, висшите, че все повече и повече хора искат нашето образование да стане християнско-религиозно. И то това е по една единствена причина. Те видяха, че ние много време изпуснахме и че резултатите, злите плодове, горчивите плодове от това пропуснато време вече са на лице. Вижда се, че всички кризи в България се свеждат от нравствена до духовна криза. И че ако ние започнем да работим по преодоляването на тази духовна криза, много неща биха си дошли на мястото. А един от начините е образованието, особено началното и средното, прогимназия, гимназиалното, да станат, да придобият християнски облик. Предмета религия, така както е заложен в концепцията на Българската православна църква, религия, православие, религия, ислям и етика, християнска етика, нали? Там, където сакън не иска някой никаква религия да има, нали? Етика, нали? Което традиционната етика, християнската етика, е много добра, по мое скромно мнение. Много добре разписано е всичко. Много добре всичко добре е измислено. Дори целеполагането малко... аз разбирам концепцията по един начин. Оказва се, че някои хора от висшите богословски среди разбират по друг начин. Но нормално е това нещо. Аз я гледам от гледащето на свещеник, на проповедник. Те я гледат от гледната точка на професор, на учен. Може би има разлика от гледни точки, не знам. Но явно има някаква разлика. За мен е целта да има нравствено възпитание в нашето образование. За това е вероучението, за това е религията, за това е етиката. А не религиознание. Защото религиознанието, не виждам аз какво толкова ще помогне. Той сега го има. В историческа наука има части, раздели, които се занимават с религии и така нататък. Не е толкова интересно. Важното е през религиозното образование ние да търсим това нравствено възпитание, което го има. Но ето, че има и други начини, както казахме, при малко, както споменахме, и през литературния канон. Нали? Не само през самото вероучение, самото религиознание. Именно, да. То, ако цялото образование е атеистично, то ще се някакси като кръпка ще стои. Точно един предмет, така, който
няма нищо общо с всичко останало. Да, така изглежда, така изглежда. Това е логичното заключение. Стари методи. Но въпреки това ние искаме. Да, това е пак стъпка, но да, процесът е много по-широк. Да. Добре, други въпроси? Ето там. Да. Отче, думата ми е за тази стихосбирка в Синичкото. Преди 10 години в манастира Свети Дух край Годеч взех последната, стоеше така самотна и още там я прочетох и ви звъннах. Тогава обаче се оказа, че тираж е изчерпан, не се предвижда скоро, казвам преди... Да, не го използвам точно. Въпросът ми е сега: преиздадена ли е, включена ли е в някои от изданията и като цяло къде предвиждате да се разпространяват, нали, новата книга и въобще стихосбирките? И втория ми въпрос е, тук наскоро по рубриката Светоглед на Георги Тодоров по радио Зорана беше развил една теза за светското творчество. Ставаше дума кино, литература, нали, художници, артисти, въобще като цяло. Казваше, че по време на комунизма е било силно развито творчески импулс, така да го кажа. Гоненията те принуждават да бъдеш креативен. Трябва да кажеш нещо, но така да го кажеш, че хем да бъдеш... да те разберат хората, да бъдеш критичен, в същото време и да не те хванат или пък да не ти спрат филма, защото тогава каква, няма полза, нали? Старал си се, но са го свалили и това нещо ражда страхотна креативност. След промените, казва той, абсолютно нямаме нито едно качествено произведение, нито пиеса, нито филм, нито картина, нито поезия, абсолютно нищо не е излезнало. Сега изключая там някакви признания в кавички в Холивуд за някакви наши манекенки, дето са играли, това го изключвам, нали, от темата, но, нали, той така казва, няма абсолютно нищо. Тоест, свободата ражда едно творческо безсилие. Поне такъв беше горе-долу цитата. Та в тази връзка вие сте или изключени, или как да го кажа, какво вас ви е нужно за творчески импулс? Свобода или утеснения? Защото и Свети Пейси казва примерно, комфорта и удобствата раждат падане на човека, общо взето стига до едно състояние, в което почва да се разплува, така да го кажа. И съгласен ли сте, нали, с тази теза за липсата на качествена художествена литература и християнска литература, защото споменахте, нали, че има огромна липса. Нали, какви са вашите разсъждения и какво вас лично ви стимулира, нали? Благодаря. Да, и аз благодаря. Като цяло, твърдението за охолството и за прекалената задоволеност на човека, при които той така духовно улеква, това е принципно абсолютно вярно. Нали, тук няма спор. Аз съм разсъждавал за прословутата пирамида на Маслоу за човешките потребности, където той започва там от най-малките потребности, стига до някои според него висши потребности и казва, че към всяко следващо ниво човек може да минава, ако той е задоволен с предишните потребности. Което за мен е абсолютно абсурд. Не само за мен, а за всички православни, особено православни християни, защото колкото по... Там не се дава отговор на въпроса с колко човек трябва да се задоволи от съответните потребности. Нали, колко е достатъчното нормалното количество. И ясно е, че за всеки е различно. Но през задоволяването или качественото задоволяване с едни потребности не води до преминаване по-високо ниво. По-скоро води до оставане там. Сега има изключение. Пак казвам, не мога да сам да се определя като някакъв творец, но обикновено изпитанията раждат, ако не е друго, то поезия със сигурност. Това много хора ще го потвърдят. Не съм аз единствия, който го казвам. Вакуум имаше. Сега започват да се забелязват хубави неща.
Господин Тодоров е прав, защото и през социализма има страхотни християнски произведения, които са оставяни от цензурата, защото са били съвършени. Евтим Евтимов е един от тези автори. Съжалявам, че не съм взел нищо от втория том, защото той там, неговото творчество там е много силно застъпено. Нищо не взех от втория том, целенасочено, защото предполагам, че няма да имаме време, а пък и нека като излезе да говорим за него. Евтим Евтимов. Много интересно как съм събирал стиховете. Мога да разказвам с часове, може би с дни. Отивам при един приятел художник, той ми дава една книжка тънка, тъничка книжка, по-тънка от тая с твърди корици. Ми казва, това нещо го намерих хвърлено до контейнери. Аз земи, ти се занимаваш с стихотворение, може нещо да ти послужи. Гледам Евтим Евтимов. Отворих пълна с християнска поезия. Нали, е един от начините, по който дошла поезия до мене. Нали? Няма да се впускам в такива детайли. А през социализма, той тук има доказателства, но във втория том са повече. Христо Фотев, Евтим Евтимов, Матей Шопкин е жив и в момента. Той е в последната му поезия, която пише, страхотна християнска поезия. Господин професор, иска да кажете нещо ли? Ако разрешиш... Моля ви се. Сърдечно ли е добре? Извинявам се, само секунда, отговорих ли на всички въпроси? Моите книги може всеки да ги намери, като ми се обади на телефона. По телефона най-лесно може да стане така. Имам сайт, имам на гърба на вестника, този има ред каре с всичките ми данни. Имейл и телефон. Било на имейл, било на телефона, може да се здобиете по всяка начин. Аз не продавам книги. Аз предоставям книги срещу някакво дарение за издателската ми дейност. Ако ги намерите в книжарница или другаде, там вече ще ви ги продадат. Аз не продавам. Кой каквото стае? 10 лева? Да. Да има за следващите издания. Това е. Удивлявам се от творческия подем на моя личен приятел, отец Лъчезар Лазаров, и го приветствам по този случай, по който сме се събрали. Много ценни неща се казаха и се споделиха и от него, и от другите. Стана дума за духовното възпитание на подрастващото поколение в училищата. Аз съм бил дълги години преподавател и имам горчиви наблюдения през тия 30 години, на къде върви браздата на образованието и културата в страната ни. Нещо важно. Слагам акцент на българското семейство. Основният елемент на човешкото тяло е клетката. Здравата клетка се дели на производни клетки, които също са здрави. И се произвеждат и други клетки от тях. Основната клетка на обществото е семейството. Ако е болна тая клетка, ражда болни клетки, а те от своя страна мултиплицират заложените изкривявания в следващото поколение. А защо боледува българското семейство? Някой ще каже държавата. Дежурната приказка, дори дежурната дума. Ми не си стои държавата на място. Търсят всичко държавата. Така е, но ние трябва да запомним, че тя е пленена. Вързани са и ръцете, по някои пъти устата, отварят ги, затварят ги. Чрез прозореца на Джозеф Овертон, зловещо понятие, не искам да говоря за него, само ще ви кажа, че това са прозорчета, които се отварят и затварят с предложения. Идващи отвън, аплодирани отвътре, срещу щедро заплащане от НПО-та и фондации. За какво ви трябва... Да, за какво ви трябва кирилска азбука? Сменете с латиница. Тя е оборотна, в електрониката върви. След това, за какво ви трябва църковно-славянски език, богослуженията? Направете ги по-достъпни, по-секуларативни, от светскостени,
И да сме щастливи всички. Много неща могат да се изразят в тия прозорчета. Спирам до тук, повече неща да говоря на тая гнусна тема. Но е основен механизъм за разрушаване. Сега, българското семейство. То е притиснато от всякъде. Ние го виждаме. Този оазис, в който сме се събрали и такива прекрасни, радостни чувства изпитвам за успеха на моя приятел тук, но това е малък оазис. Има и други оазиси такива в страната, в обществото ни, а едни от тях са читалищата, опорни пунктове, неделните училища по църквите и така нататък. Слава Богу, че тия неща ги има. Обаче основните командни лостове за образованието, за културата и възпитанието в държавните институции не са в ръцете на българския народ. Или поне не се допитват до неговото мнение. Спускат се директиви за подмяна на учебни програми, промяна на автори, на заглавия, в този клас, в оня клас, въртележки безкрайни. Медиите не са наши, не са свои. Не са близки на нас, на сърцето. Те се занимават с много реклами и много пропаганда. Какво пропагандират, което разболява основната клетка на обществото, семейството? Пропагандират хедонизъм. Хедонизмът е познат от 15 век, от възхвалявания западноевропейски ренесанс на Бокачо и Джефри Чосър. И тогава и сега. И пред чумно време, и преди и след чумно време, и сега в тия времена, болни времена, световни. Кънтят на медиите призивите. Яш, пий и се весели. И за утре не мисли. Земният рай е тук. Това е хедонизма. Бъди себе си. Разкрепости се. Така. Бащата и майката се грижат за детето, но са отрудени. Прехвърлят го на бабата, отиват на горбет. Няма кой да го наглежда, викат учителите, те ще се справят. Връщат се, но това учителя казва, той бащата и майката, родителите ги няма. Не са на мястото си. Защо? Защото боледуват. Огрижени за парите, а закачени са много въдици, примамлива стръв закачена пред очите на всяко едно семейство. И това чрез рекламите по екрана на телефончето. Това е прозорчето към света за детската душа. Оттам влизат мръсните сметични мухи, влизат и пчели. И то, понеже няма изграден рефлекс да селектира доброто от злото, и то е всеядно, попива и това, попива и онова, и меда се смесва с катран в детската душа. Родителите са непросветени. Може би са били и така възпитани от предното поколение, в атеизъм или нещо друго, но не е виновен само атеизма на социализма. Тук много стръв е заложена, а малко възможности за постигане на тези забавления и развлечения. Банални неща. Луксозни имоти, луксозни мебели, модерен смартфон, 5G, 10G, 100G, бъди себе си, живей, консумирай през екрана, поръчвай, плащай и не мисли за утре. А живота на пеперуди еднодневки. Това води до духовна деградация. И когато и в Министерствата на образованието, културата, нещата не са в ред с програмите за възпитание и образование или са подменени опорните точки с други фалшиви, води до изкривяване на психиката. Родителите не знаят на кое да вярват, на кое да не вярват. Децата още повече гледат примера на родителя. Той вика, бе, карай да върви, ден да мине, друг да дойде, алкохола, наркотика, футболния матч, екрана с зрелищата, с филмите. А филмите са много разложителни, но медиите не са наши. Те са чужди. Частни, не свои. А горе по институциите и в СЕМ, Съвета за електронни медии, който е контролера, също не е наш. Там се сменят разни фигури, той управлява, он е председател, третия заместник и всичко е една пушилка и въртележка и накрая оставаш с усещането, че си постоянно във водовъртежа на прекрасния ренесанс на 21 век
Яш, пий, се весели, за утре не мисли. Е, някакви там закостенели богослови говорят за възпитание, но това е увехтяла работа. Старомодни неща са. Така гледат на нас. И когато се опита някой родител нещо да направи, те ръцете са вързани на учителя. Той трябва да спазва учебната програма. Не може да я променя. Директивата е спусната. Остават читалищата. Там, на въщеничката, на газеничето, като през 1850-70 година, където са се събирали по малки общества. Това прилича на последните времена, когато снежната топка на многото съвестни хора се стопява, малкото стадо става все по-малко, а голямото стадо по широкия друм на гибелта става все по-голямо. Защото е увлечено по тия настървени въдици, които са закачени пред очите на всички. Най-вече през погледа се съблазнява душата. Консумативността. Насаждане на консумативност и хедонизъм. Безогледен. Това води до разболяване на социалната клетка, семейство. И държавата боледува и се. Кой е гръбнака на една държава? Народа. Има ли държава без народ? Не може да съществува. Ако няма народ, няма и държава. Народ без държава има. Е, кюрдите и разни други такива, палестинци, но има... Палестина си има държава. Тя си има на хартия написана, с резолюции на ООН. Напротив, Палестина си има сериозна държава. Да, това е друг въпрос, няма да го занимаваме с политика, да не говорим. Говорим за духовното възпитание. Да. И така, че гръбнака на една държава е народа. Когато народът е здрав, когато е нахранен, обут, просветен и здравето му е пазено, той е спокоен. Когато е в стрес, казах и на моя приятел, автора на книгите, стресът се избива по няколко начина. Чрез екрана на телефона. Оттам се разпуска нервното напрежение. Второто е алкохола, третото е наркотик. Това води до деградация постепенна, бавна и пълзяща. Не искам да съм черноглед. Има и светли светлини на хоризонта. И не сме малко тие, които го мислим и това. Но трябва да знаем и за другите явления и процеси, които незабележимо и приплъзгащо се на обграждато всякъде. И не само нас. Завърши. Добре, благодарим. Други? Може ли само да се... Добре. Отче, поздравления за това, което го правите. Това е апостолска работа. За... Дано да има много повече хора като вас из България, които да го правят, но аз ще ви разкажа един момент, който един свещеник, който като вас го прави в град Твърдица, Република Молдова. Аз бях юни месец. Той по същия начин работи събота и неделя е с неделно училище. Нашите деца посещават нашите българчи там. Петък родителите. Много добре работи и се надявам той ноември месец ще пристигне в България да ви запозная и ще бъде хубаво да подарите от книгите. Да, предполагам, че той се види с патриарха тогава. Въпреки натиска, който от румънска страна, тези трима човека оцеляват в Молдова. Там натиска е жесток, но те издават книги, работи на делото училище, кухнята. Те са апостоли като вас. За съжаление, тук професор го каза, нямаме държава, която да ги защитава там. Но поздравление за това, което правите. Един въпрос към настоящото издание, отче. Праведен. Как се спряхте на това заглавие? Първо, защото то има много конотации, а може би и много експлоатирано в последно време. Има такива филми, които дори споделихме, споделям мнението и на професора, през екрана под подобни имена влизат съвсем неправедни неща. И дали то само по себе си ще бъде отговарящо на целта на самото издание да привлече онези хора или да достигне до онези хора, които вие обрисувахте в началото на вашето изложение. Благодаря. Благодаря. Заглавието
не кореспондира с никакви други идентични заглавия. Аз знам, че има някои други книги с подобно заглавие. Има Последния праведник, има 10-те праведници или 12-те праведници, някои други. Една от тези книги беше руска. Заглавието на моята книга не кореспондира с никакви други заглавия. Не съм копирал някакво заглавие. То кореспондира единствено с съдържанието. Мисля, че много така праволинейно с една дума описва главния герой. Това е причината, поради която съм избрал това заглавие. А пък дали съм я написал както трябва и дали това, което пише вътре, ще оправдае това заглавие, защото според мен то носи много голяма тежест. Нали, праведник е, да си праведник е сериозно нещо, особено в нашето време. Това вече ще решат читателите. Думата праведник да отблъсква? Според мен не. Според мен не. Аз се разсъждавам по собствените си представи и виждания. Мен ми бе привлякло едно такова заглавие от литературна гледна точка, кратко, съдържателно, нали, което е целта на едно заглавие. Послание има. От това съм се водил. Пък и вътрешно така, от самото начало така бях решил да именно. Не сте се оплашвали от възможни такива? Не. Както казва Иван Есенски, аз не мисля за съдбата на... Не ме интересува съдбата на моите произведения. След като напиша, спирам да ми... Като ги напиша и ги издам, спирам да мисля за тях. Да. Здравейте, добър вечер на всички. Току-що ми изникна един въпрос. Говорихме в началото за богословието и поезията. Поезията може ли да бъде вид богословие? Така ще ви отговоря. Ако не бях останал глух към повелята на любовта, аз бих се сдобил в света с блаженството на нищи и духом. Аз бих живеел като някой незнаен, весело бущар и бих с песен на уста ковал обущата на всеки. И вечер бих се връщал морен при своите деца, жена и вярвам, виждал бих в съня на рая портите разтворени. Не би сивеелата и леко тогава моята коса от мъката и староста и от пръха на библиотеките. Богословие ли е стиха? И аз мисля, че да. Атанас Далчев. Нетипично. Нетипично. Да, литература. Вижте, литературата, затова я наричат езиковете канон, литературен канон. Тя също обучава. Литературата обучава нашите деца в училище. Сега професора действително разкри най-черния спектър на всичко. Но ние знаем, че не всичко е черно и не всичко е бяло. Елин Пелин го казва, нали? Всъщност между тази чернилка има и светлина, има и нещо хубаво, има и светли неща, щом като, нали, до там не сме се затрили все още. Така че нека да погледнем хубавото. Когато става въпрос, да речем от педагогическа гледна точка, когато става въпрос за едно дете в неравностойно положение или с някакви учителни затруднения или други по-тежки проблеми, там педагогите казват така: ориентирайте се към добрата страна на детето. Не към това, което не може, а към това, което може. И там работете, това развивайте. Непременно ще има успех. Аз съм на същото мнение, не съм някакъв с някаква позитивно мислене. Напротив, негативно ми е отношението към позитивното мислене. Не съм някакъв, който да залагам на позитивното мислене. Но все пак
Според мен пътя е този. Да развиваме това, което имаме. Да си припомним това, което имаме. Защото ние имаме много неща, които сме ги забравили. Които са стойности, които са ценни, които могат да ни помогнат, които могат да ни покажат евангелския път. Те няма да ни покажат друго. Те ще ни сложат там, където трябва, на този път, който трябва. Защото в съзнанието на тези хора са били молитвата сутрин, става човека, прекръсва. Той не е бил образован. Той е ходил 3-4 години на училище, толкова не е имал повече възможност заради многото работа, която е имало в семейството, трудния живот в планината, така нататък и прочее, прочее. Но майка му го е научила да стане сутрин, да се застане пред иконата, да коленичи по-скоро пред иконата, да се прекръсти, да каже молитвата. Тя самата е отваряла често Библията и е чела. Децата са гледали това нещо. Нали? Те не са имали тези монитори, за които спомена професора. Пред това, нали, съзнанието ми е много по-чисто, много по-спокойно. Защото това не е малък проблем. Но ето, нека да се съсредоточим върху това, което имаме. Върху доброто, което можем да направим. Нека всеки направи това, което може. И тогава, може би, нещата няма да са толкова черни. Нали? Това е идеята на, не само на тази книга, на повечето мои неща, които пиша. Добре. Други въпроси и коментари по темата? Добър вечер на всички. Отец, да ви първо поздравя за труда, защото в България малко са авторите, които така се впускат в това поприще да пишат и християнски разкази, и романи на такава тематика, особено романи. Имам два въпроса към вас. Единият е свързан с критичността и критиката, но не литературната критика, а критиката като общество, която ние имаме в себе си заложена. И всяко нещо ново, което се появи, обикновено се подлага на много сериозна критика, болезнена критика, която довежда авторите и създателите на съдържание, да ги наречем, до това да спрат да правят това, което правят. И по този начин те спират да бъдат творци. А как можем да се преборим според вас с такъв тип критика? Самите ние първо да не бъдем толкова критични, т.е. да сме готови да приемем другата гледна точка, да видим какво иска да каже авторът. И ако самите ние като хора, които се опитваме да творим и да правим в живота си, да не критиката да не ни смазва и да не ни бъде препани камък в нашия живот въобще. И втория ми въпрос е за християнската литература. Защо е необходимо да една литература да се определя за християнска? Според мен християните, живеейки в света, всичко, което вършат, е християнско. Пенето им е християнско, живота им е християнски, т.е. творчеството им е християнско, но защо е необходимо да го да веем този трансперант на това е християнско, защото за мен е световната класика, литературата, която ние сме чели и препрочитаме постоянно, като пример давам Достоевски, който в своите си романи, на пръв прочит, те не са кой знае колко евангелски, те не цитират Евангелието, нямат вътре точни цитати от Свещеното писание, но на практика те са евангелски и те са преплетени с неговата вяра и въобще с православната идентичност. Доколко е необходимо да се прави такова разделение в творчеството, защото не създава ли предпоставка хора, които не са отворени толкова да четат християнска литература, просто никога да не се докоснат до нея, защото е упомената като християнска. Да, разбрах ви, да. Аз си позволя да се пошегувам. Вие в втория въпрос осъществихте критиката, за която говорихте в първия въпрос.
Всъщност имате право. Имате право. Аз точно това казвам и аз. Качествената художествена литература, тя е християнска, защото е човешка. Тя не се разминава с християнски послания. Няма нужда да излагаме етикет християнска литература. А въпросът е, че в известни периоди епохи изчезва. В други пък периоди християнски създават нехристиянска литература. Не мислите ли? Нали? Това, което казах в началото, най-страшното е, когато християните, ние християните не вършим християнски дела. А не вярвам на вас да ви пречи думата християнска, определението християнска литература. Нали ни най-малко сигурно не ви пречи? Но, ако ние не я определим като християнска, как да се изреза по-правилно, защото мисля, че е интересно това, което искам да кажа, за да бъда разбран. Сега, последните тенденции в цялата култура, в културата като цяло, са да не се забелязват християните, не мислите ли? Като че ли това е последната атака? Нали, този, който не те интересува, не го забелязваш, за него няма какво и да се коментира, няма нужда да говориш. Той все едно не съществува. За това е заради посланията, заради консерватизма, заради традиционните. А другото, което го казвате, всичката литература, която е качествена, тя е нравствено-етична. Достоевски е нравствен етик. А нравствената етика, нравствено-етичните норми и закони, които са традиционни, те са християнски. Нашия закон в България също е християнски. Никъде не пише, че той е християнски. Не? Точно това казвате вие. Законите в България са християнски. Като цяло. Никъде не пише български закон, но те са християнски. Те в основни принципи на нашите закон, нашето право, нашия правен мир, са християнските норми. Римското право, което е християнско право. Нали, никъде не пише. Да, но защо пък ние, които сме православни християни, да не си определиме литературата и творчеството като християнско? Само ако ми позволите, извинявам се, че ви прекъсвам. А първият въпрос е съвсем друго нещо. Там сме го засегнали. Като казвам за разделението на християнска или нехристиянска литература, имам предвид, че по някой път се случва някой автор, който е тепърво прохождащ в тая тематика, да иска да бъде харесен преди... Тоест, хората като чуят това е християнската ми поезия, да я харесат само защото вече е християнска поезия, а не защото аз съм добър поет. Да, това имам предвид, да, като казвам... Да, разбрах. Ми нека този... Не знам, аз оценявам, ако съдя по себе си, казвам моята преценка, аз оценявам нещата по достоинство. Ето, прехвърлил съм толкова много поезия. Нито един автор не е твърдял, че неговата поезия, може би от тези, които са през социализма, да речеме, не е твърдял, че неговата поезия е християнска. Ма то не е имало и око да я види, че е християнска. Тя е била, но не е имало християни, не го е имало християн, който да я прочете и да разбере, че е християнска. Нали така? Тук имаме двустранен процес, тук имаме взаимодействие. Както казвате вие, автор-читател. И автора, ако е личност, тази личност се определя от читатели. Няма личност без останали обекти, субекти и така. Трябва те да кажат, това е личност, това е писател. Аз не се притеснявам да кажа, че това, което пише, е християнско. Друг може да не иска да го определи така. Той е свободен да прави каквото желая. Колко ще въздейства едното или другото на читателя, по-скоро решението на читателя. Ако читателя е християнин, той ще съзре християнското. Ако не е християнин, не знам какво ще съзре. На времето кръстих рубриката във вестника религиозна поезия. И Иван Николов ми казва, защо религиозна? Напиши християнска поезия. Вика, виж колко хубаво звучи. Викам, така е. По-добре да е християнска поезия, отколкото религиозна поезия. Те, да не говорим, че означават различни неща. Или православ.
Има ли друго християнство, освен православието? За критиката. Не знам как да се справяме. Иван Вазов за малко щял да спре да пише, когато излязъл романът Нова земя и той е бил отхвърлен от критиката. За малко той е бил на крачка от това да спре да пише. И нищо след това не е щяло да се роди от това, което е написал. Като че ли днес критиката е по-благосклонна, не мислите ли? Не знам, аз много-много не чета критика. Тази дума е модерна, да. Да, въпросът за критиката е много, много интересен. Темата е много интересна. За мен трябва да има реална критика и обективна критика. Компетентна критика трябва да има. Компетентна и обективна критика трябва да има. Се произнася. Това е ниво на експертиза. Съгласен съм, да. Да. Това имах предвид. Да, експертна. Експертна, компетентна, обективна критика. Защото едните ни казва, ако някъде се роди геният на завистта, то родината му ще бъде България. Така че един критик, който е скромен, би произвел друг критик, в смисъл един критичен труд спрямо друг, който е злонамерен и проявно червя на завистта. Или злотворение. И Буров се е опитал да осъществи критика по отношение на творчеството на Елин Пелин, понеже те са били приятели. Най-приятелски му е казал, ако ти не можеш да напишеш нещо по-добро от Стария Вол, спри да пишеш. За да напишеш нещо по-лошо. Ако, нали... Ето и това е критика. Сега сме склонни да... Това, което ме притеснява, различно е от въпроса. Склонни сме малко да, както каза и професора, да подценяваме тези произведения. Старо, от минало, архаично, се излагаме тук. Стария Вол, Сивушка, така нататък. Според мен това е страшно. Добър вечер на всички. Аз смятам, че това, което вие правите, наистина е много ценно. Сега имам един такъв въпрос. Дали поезията има място в чисто църковната литература? Например, какво пречи молитвите да са в Рима, нали? Или пък е както има, нали, писани молитви, и те да имат своето място в, нали, официалните книги, които са на църквата. Даже ние бяхме един път леко зачекнали тази тема. Нали, има сега една тенденция, примерно, включително песнопенията, да не са на църковно-славянски, а да минават на български, нали? Обаче се получава една така асиметрия, да я кажа, между музиката и превода и много пъти звучи доста по-тромаво и доста по така несъзвучно, нали, между текста и самото пеене. И това, нали, ако има хора, които са, включително и в Рима, нали, може да се направи така, че да звучи и музиката с текста доста по-съзвучно така. Сега, разбира се, тук ще опре до това, че текста е хубаво да е едно към едно между... Да, много добре разбрах. Да. Имаш ли друг въпрос? Това е основно. Да. По отношение богослужебния канон, само това ще кажа, защото тук има музиколози и езиковеди, които много по-компетентно могат да говорят на тема. По отношение обаче на богослужението, ние в богослужението, в богослужебен канон, не може нито да добавяме, нито да отнемаме. Богослужението при нас е такова, каквото е. С целия ежедневен и празничен, целият богослужебен цикъл. А
Разликата в текстовете идва от там, че църковно-славянски език с тежка падежна система. Значи там думите се формират с окончания, които се суфикси накрая, които се слагат и в съответния падеж. Българският език няма нито един падеж. И всичко, цялото изречение се формира с предлози, съюзи и така нататък, множество. Оттам идва по-дългото изречение, много повече срички, които не пасват на мелодичния оригинал, на нотния оригинал, който е от стотици години. Нали? Когато Стикиро и Методи и техните ученици са превеждали от гръцки текстовете, те така са ги направили, че почти 99% са наредили сричките под гръцките нотни оригинали. Нотни текстове. И се е получило нещо разкошно. Между другото, не знам дали 100% някой от тук присъщи забелязват наличието, остатъците по-скоро, на някаква ритмика, тук там е и на някаква рима в нашето църковно-славянско богослужение. Много текстове са били в рими на времето. Псалтир е бил в рима, така нататък. Но при многото преводи тази рима се Стоян Дамаскин, някой от прозея са били в рима. По-древни още също са писали в рима писатели. Изменили са се при преводите. Изгубила се ритмиката, строфиката, римата. И моето лично мнение, което може би не е дори редно да го дам, защото аз нямам лично мнение, моето мнение е мнението на църквата. Но колко след всяко една промяна, още повече ще се виздоизменя това, което имаме. Няма как да се случи иначе, нали? Самия език е, професора езиковед, той много добре знае. Езика е живо нещо, той се развива, той се променя. Ние не говорим на този език, който се говорили преди. Сега, ако зачетеме на Свети Софроний и Врачански първото издание на Софронието, почти няма да го разбираме. Ще има много неясни думи. А ако зачетем 8-то му издание, всичко ще ни бъде ясно. Ето, забележете само в 8-то издание, преиздава на една и съща книга, колко много се е променил език. Продължаваме да променяме. Аз не казвам дали е по-добре или по-лошо. И не мога да го кажа. Има музиколози, има езиковеди. Нека те се вземат с този въпрос. Но при всички положения знам, че ще бъде нещо много по-различно. Няма да бъде онова, което е било, което имаме. Нали? Това е със сигурност. Молитвите в рими. Ние в богослужението не можем да добавим нищо, както казах, но имаме много религиозни песни, които нашия народ пази и продължава да пее, които са именно върху християнски стихове. Кой Бог е велик? Ето, ако щете на Йорданството бил О Майко Богородице. И много-много други религиозни песни, които тук там се пеят вместо причастие, нали така, вместо причастие, вместо, нали, по време на Евхаристиния канон, така нататък. Да, или Акатист на Стиван Рилски, да. А там има много хубав римуван на дядо Борис Разумов, който е разрешен за богослужебна употреба. Ето, не съм прав. Имаме не... Ма само в акатистите и в каноните. В основното богослужение не. Там не може да внасяме нищо. Но ако позволите като отговор на въпроса да ви прочета един псалом, който съм се опитал да възстановя, не да възстанови, ми да направя някои от псалмите, да имат що годе някаква ритмика и строфика и рима. Имам 4 опита, 4 или 5 опита. Първи, трети, четвърти и 41. Кой от всичките да ви прочета? Първи, втори, трети? Втори. Или първи, че е най-кратък. Блажен е оня, който не отива на нечестивците в събранието зло. На развратителите в пътя не отбива, на грешниците в тяхното дело. И волята му е на Господа в закона. По него размишлява ден и нощ. Като дърво със своя нежен корен край водните потоци в разкош.
с листа зелени плод на лива. Тъй праведникът ще успее в мощ. Не тъй са нечестивците, не тъй. Но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Не ще да устоят сред праведните и на съд ще ги привличат. Защото Господ знае на праведните пътя. А пътят на безчестните е погибел и смърт. Нали, има някаква малко по усезаема ритмика и строфика, отколкото нали, произвичната форма, в който сега, в чийто превод имаме сега в Библията. Да, от тези, които ни прочетохте от 20-та и от 45-та или 6-та, откъде сте ги намерили? Просто ми е любопитно. Ето тази ми е откъде подарък мога да се здобия и аз. Саша Голов, който стои там отзад. Той ми подари тази. Една друга съм си я преснимал от един друг мой познат, който си ги пази вкъщи като реликва. Да, точно. Събирани са унищожени след 46-та. Много трудно може да се намерят копия. Не съм ходил да търся в Национална библиотека, навярно има. Смятате ли, че възраждането на възстановяването на тази връзка може да допринесе до това да ами аз се смятам, възроди аз така вярата мисля в обществото. Вижте, то, аз те казвам, че това е начина, пътя е единствения начин, по който Бог възражда вярата в обществото. Ние правим това, което трябва да правим. Бог възражда вярата в обществото. Ако се мислим, че ние с нашите сили, с това или с друго някакво деяние, можем да постигнем някакви чудеса, само ще се залъгваме. Моето мнение е такова. Но защо да не възраждаме това, което имаме? Защо да не поддържаме това, което имаме? А и плюс това, словото като най-висшето човешко достояние, което е дадено от Твореца само на нас, сред цялото творение, ни заставя да бъдем творци. Нали така? В една или друга сфера всеки човек може да бъде творец, всеки човек може да даде добрия пример. Няма малко добро, както много често обичам да казвам. Няма малко добро. И най-малкото добро е добър пример, поне, ако не е друго. А как ще се възроди? Какво ще се възроди? Колко ще се възроди? Не, просто ми беше много любопитно, тъй като и аз не бях чувал. Как няма да възроди? Как да няма да възроди? Българска християнска литература. Ами, разбира се. Особено пък в Мерена реч. Аз ви казах, прочетох много неща. Тук има и разкази, не само стихове. Да. Разкази, които подчертават, поощряват човешките добродетели, жертвоготовността. Ето на едно место имаше разказ за... Обаче сега дали ще го намеря точно в момента, защото не знам на коя страница беше. В който се разказва, имаше снимката на цар Борис, ето я снимката на цар Борис, и разказът е смелият спасител. Това не е християнски разказ, но е пример за неща, които отсъстват днес от как възпитава, как показва. Това е царя и тук се разказва какво той е направил, как е спасил едни хора от гибел, от смърт. Нали, това е написано в читанката. Ето пример. Значи, пак казвам, за децата са важни добрите примери. Добрия пример в литературното произведение. Добрия литературен герой. Нали, просто говорим за това. Далеч съм от мисълта, че с това изчерпваме всичко. Не. Говорим за това. Говорим на тая тема. Коментираме този въпрос. Забравих да споделя модели, когато става въпрос за този за антологията, за този сборник. Аз не бях много убеден, че в началото ще мога да направя такова нещо, но когато намерих ето тази книга «Поезия и религия» на Христо Недялков от 43-та година, то тук не пише, но мисля, че е от 43-та, тогава се убедих, че няма това, което аз твърдя и това, което искам да кажа, защото все още има литераторите, които казват, че ние нямаме християнска поезия. Да. Нали, това е интересното. Защо? Както господин Карадаков каза, нужно ли е да... не знам дали е нужно, но нужно ли е пък да казваме, че нямаме християнска поезия?
и да го твърдим. Никакъв случай, как? Ето, човека в 43-та година е решил, че ние имаме християнство. Кой е направил този сбор поезия, или Христо Недялков? Напълно непознато име до тогава. Оказва се, че е български журналист, който 10 години или повече, ако не се лъжа, е издавал в Америка вестник на български език, в хиляден тираж, ежедневник, със собствено издателство и печатница, който разпространяван и извън границите на Съединените американски щати. Разбира се, началото на 20 век. Какви хора сме имали? Този човек, след като казва, че имаме християнска поезия, да, но всичко това да като че ли е забравено. Като че ли всичко това е забравено или... Ами на това се надявам, е да го възкресиме за нов живот. Тъй като съм чувал и от познати протестанти, че нали твърдения как българският народ никога не е бил, така да се каже, просветен едва ли не е бил. Протестант всичко важдаш. Ние сме, знаете много добре, аз точно за това. Казвам следното нещо. Нали, това поне го казвам със сигурност. Ние сме словесен народ, условесен народ. Още от 9 век. Да. Това са 1000 и няколко години. Това не ни ли заставя да пазиме нашия език, нашето красноречието му, красотата му, богатството му, книжовността, културата. Това не е ли в основата на възрастването на един народ, на духовното му възрастване? И когато особено всичкото това е родено в купела на православието. И какво по-хубаво от това, както казва професора в негативен аспект, как да не се радваш, аз в истински го казвам, как да не се радваш, как да не работиш на това поле, на тая нива, благодатна нива. И това е свързано. Най-малкото е грамотността на децата. Грамотността на децата и възпитанието. От тук на там Бог ще направи всичко останало. Аз си мисля, че това е това, което сме длъжни да направим. Поне е това, ако не е повече. И нека да бъде през християнска поезия, през литературата, през, разбира се, най-напред през църковността, през богослужението, през живия християнски живот и след това навън от църквата с другите форми. Нали? Това е идеята. Нищо, абсолютно не абсолютизирам нищо. Някой да не каже сега. Нали, да не се хващаме за... Все пак моите думи не са... Аз имам един коментар само по някои неща, които се казаха. Ще се постарая да не звучи твърде критично, понеже имаше и интересни твърдения за критиката. Първо благодаря за Клепалото бие. Наистина много ценен сборник. Искам и се да кажа относно образованието и читанките, особено съвременните читанки. Като действащ съвременен начален учител, аз имам редовно редица причини, къде основателни, къде не толкова основателни, да съм недоволна от образователната система, от неща, които прави Министерството и така нататък. Има и много неща, от които съм доволна, разбира се, но бих искала просто да изкоментирам, че не е съвсем вярно твърдението, че в съвременните читанки липсват християнски текстове. Те не липсват, даже напротив, има тенденция да се увеличават. Да, точно има откровено атеистични текстове, точно, но има тенденция към увеличаването на... Да, че това се случва в много по-съвременен контекст. Да. Също пак, за да не звучи само като противоречие, аз нося на децата, търся стари книжки от възрожденско, от царско време, които им нося, за да им покажа разни неща, но това нещо също смятам, че трябва да се случва в съвременен контекст. Тоест, точно така. Не защото е било лошо, напротив. Трябва да се адаптира. А защото, да. Да. И също не съм съгласна, че Министерството на образованието по никакъв начин не мисли за... просветата на децата. Кога съм го казал? Тоест, може да не сте бил вие. Няма просто в хода на разговора. Да, извинявайте, че ви прекъсвам. Тоест, имаме много проблеми, казаха се много верни неща,
но ми се иска просто това да не остава толкова черногледо. И... Защото наистина има тенденция към и то доста... Задълбочава се, засилва се това. Засилва се и според мен позитивното в това е, че не е пропагандна тенденция, напротив, тези неща се намесват точно защото търсенето се увеличава, защото и също не е вярно, че учителя не може да... Всъщност учителя даже по закон има право да преподава материала по начин, по който той смята за добре. Да, той не трябва да излиза от програмата, според мен и така е редно до голяма степен, защото за тази програма има в известен смисъл обществено съгласие. Тя се изменя с времето, според нуждите. Тя се изменя, тя също може да се изменя. Но да, не отричам, че имаме страшно много проблеми в тази посока, но да, това искам да кажа. Аз много благодаря и държа да подчертая, че не знам вие дали сте съгласни с мен, но аз съм абсолютно съгласен с вас. Защото моето мнение е абсолютно същото. Аз, когато говоря, че това едно или друго липсват, най-вече по някой път забравям да направя уточнението, че те в определени периоди определени неща са липсвали, след това са се появили. Сега вие сте абсолютно права. В момента има тенденция, и аз с това започнах, че в момента вече никой не ни спира, никой не ни пази. Ние може спокойно вече да вкарваме християнска литература. И това се случва. И аз много се радвам, че се случва. Също имам досег с педагогическите среди и виждам, че това се случва и знам, че това е така. Може все още нещата да са в някакъв начален етап. Както казвате вие, стои и атеистичното, появява се и нещо християнско, а няколко пъти наблегнат, че всичките неща стават под и с зоркия така професионален ангажимент на учителя. И това, което вие правите, е именно това, което трябва и може да се направи. Това, което липсва, вие по някакъв фин, лек, внимателен, професионален, компетентен начин да го додадете на учениците. Защото техния, не само сега, религиозното чувство е религиозен глад. Той винаги съществува в човешката душевност. Вие като начален учител знаете, че децата до четвърти клас са една разтворена книга, една гъба, която попива всичко, разбира се, говорим за нормолексичните деца. И ако им се предостави това, което трябва, то много голям резултат може да се постигне. И тази тенденция, която има, аз се надявам да продължи да се задълбочава. А нея има, знаете ли защо? Предполагам, че знаете. Защото в академичните среди и в преподавателите по методика на обучението, по български език, по начална педагогика, говоря в университетите, вече има вярващи преподаватели. Затова има и тези тенденции. И аз се надявам това нещо да се засилва. Да, фокуса на изказването ми не беше върху това, което аз или който и да е учител прави, а споменах го по-скоро, за да кажа, че не съм изцяло несъгласна с неща, които чух, а по-скоро върху това, че има масова тенденция, която е свързана и с семейството, което също се променя спрямо комунистическия модел и някакси... Благодаря. Благодаря за вашия коментар. Това, което добавихте, е изключително важно, а пък и то окуражително и окуражаващо. Не смятам, че пак да се върнем. Ето тук имаме едни такива противостоящи тенденции, че всичко е толкова черно, всичко е толкова страшно. Напротив, Бог е милостив. Той знае какво, кога може да се приеме, какво, кога и как ще има, как да се приеме от учениците, от преподавателите, от педагозите. Това е един сложен процес. Педагогиката не е елементарно нещо. Това е едно сложно взаимодействие. И не стават толкова лесно нещата.
А пък аз винаги съм имал доверие в българското училище, ако трябва да бъда откровен и честен. Защото там има школа. Там има школа, там има традиции и, както казвате, християнизирането на тези традиции се възстановява в момента. Ние сме свидетели, аз съм също свидетел на това нещо. Един преподавател влиза в лекция в педагогически факултет и започва да разказва на учениците как църквата е създава българското образование. И това преди 20 години беше абсолютно невъзможно да се случи. Сега в момента се разказва и аз съм слушал това лекцията и, както казвате вие, дали стиха може да бъде богословие. Но аз искам да ви кажа, че един преподавател по история на педагогиката говори като прекрасен богослов. Как да се зарадваш от това нещо? В момента в България. Ето за това са тези тенденции и аз се надявам този процес да продължи. Ние да му спомагаме с каквото можем, нали? Така. Искате ли да прочетете някоя абзаца от книгата? От Праведник. За финал. Малко от увода. Посъзрал съм се увода да бъде кратък и да бъде така завладяващ. Колко се е получило, не знам. Останали са само порутените каменни стени от селището на дядо Белчо. Някога пълно с детска глъч и веселия, закътано изгънките на чутовния Балкан, днес това място навяваше печал и планината със сила се опитваше да го заличи от лицето си. Закон е това по целия свят, още от сътворението му. Излезе ли духът, затрива се и физическото, защото то е пръст, тленно и скоропреходно е. И камъкът, и най-здравото дърво, стоманата и най-изкусният градеж са обречени на разруха, щом ги напусне човекът. И най-многолюдният народ, изоставили Бога, истината, мира и справедливостта, и отречели се от собствения си съзидателен народен дух, ще погине без време, осъден на разтление и забрава. По черните асфалтови пътища днес човекът може да тича главозамаяно и безпрепятствено чак до своя край, без да разбере, че е сбъркал пътя. В планината не е така. Сбъркаш ли пътеката, стигнеш ли без пътицата на тъмния хръсталак и чуеш ли студения му съсък, нямаш друг изход, трябва да се върнеш назад. Така и аз ще се върна спомените си, за да ви разкажа за един обикновен човек, безславен и беден, неизвестен и позабравен, но добър и праведен пред Бога и хората. Стига толкова. Останалото всеки сам да си го прочете. Благодарим.